Не случайно мина 5 часа, защото по всяка тема има диаметрално противоположни разбирания. Дори от най-елементарната, помощните средства, дали да ги купува държавата или да ги купуват индивидуално, и двете страни имат абсолютно различно мнение. По този държавен орган за координация, абсолютно две коренно противоположни мнения. Едните казват, имаше го 13 години, не работи. Другите казват, ако го има него, ще работи. Затова считам, че съществен напредък да са на една маса всичките, заедно с нас, и тези спорове да се водят. Много съществено нещо е, че ще се опитаме в рамките на тази година, тъй като Министерството на здравеопазването е много напред с информационната система, наличната към момента платена близо 2 милиона лева, която съществува, но се оказва, според едните колеги, че информационната система не носи никаква информация, независимо, че допълнително 500 хиляди лева се дари за тази система, тя се оказва, че не работи. И речи, правителството като такова е осигурило достатъчно средства, но целият контрол, организация на работа, на практика се оказва, че не е достатъчно ефективен. Много организации, много агенции, много министерства, много неправителствени организации, много пари и ефекта накрая е, че има протест. Това, което мога да кажа и съм обявил, след като сме пресмятали парите, които близо половин милиард отиват в тази система сега, за новия бюджет мога да гарантираме 150 милиона. Повече в тази система. Проблема е, че и те им се виждат крайно недостатъчно. Ще смятаме още, но все пак трябва да знаеме какво в края на краищата може и държавата да си позволи. Продължаваме да работим в тези формати и тези закони, които трябва да влезат в септември месец, на базата на информационната система и това, което трябва да провериме. Всъщност, едните говориме за 88 000 човека, другите говорят за 800. Колко? Над 700 000 човека. Държа да повторя цифрите. Когато българските граждани чрез вас знаят за как, да знаят цифрите. Над 700 000 човека трябва да получат такава помощ. А 88 000 са с чужда група. Са група, в която се нуждаят от чужда помощ. И речи, ние не говорим за 5-6 представители, които виждаме пред парламента на майки на деца с увреждане. Говорим за една огромна група хора. 88 000, които се нуждаят от чужда помощ и цялата друга част е около 700 000 човека. На фона на 7 милиона. Така че, когато разпределяме и искаме да сме цивилизовани, да бъдеме и отношението им към хората с увреждания да е такова, да си направим ясна сметка какво трябва да задели допълнително бюджета, кои приоритети да отпаднат, защото аз наслушах за самолети, за вертолети, за какво ли не, за милиарди, но накрая, като сложиме чертата, трябва да знаем, че за всяко едно съсловие, за всяка една система в държавата, трябва да се получат толкова пари. Така че, от сметките, които знам до сега, 150 милиона можем да сложиме повече системата за до година. Дали са достатъчни, дали не, ще използваме времето, тази информационна система и тази проверка, която ще направим, да видим дали всичките тези 700 000 се нуждаят, дали всичките тези 88 000 се нуждаят, или смисъл, дали са и реално съществуващи. Защото ако няма електронен регистър, като ги нямаме въведени, може да има и злоупотреби, така че може и да се спестят пари от някои от системи.
Освен това, тези дневни центрове, работата на хората там, заплащането на социалните работници, ако щете. Изведнъж се отваря едно огромно перо, което, ако искаме да го подредиме, трябва да се задават и допълнително пари след това. Нещо от това, което сме говорили, не съм приначил, не? Виждаме. Добро. Нещо, което допуснах да кажа и поеха ангажимент родителите на деца с увреждания, да ги подключим в отделните работни групи, за да наблюдават това, което се прави, а и съответно сигналите, които имат за нередности, особено за такива колички, слухови апарати и подобни, направили сме система, която да идват при нас, за да можем веднага ги даваме за проверка от полицията или прокуратурата. Така че и в тази посока сме се разбрали да станем активни участници, а не само наблюдатели. Благодаря.